Какво да правим, когато следваме хранителен режим и сме изпаднали в плато? Ако се чувствате като в плато с вашето хранене, където вече не виждате напредък или промени в тялото си, въпреки постоянните усилия, има няколко неща, които може да опитате. Първото нещо, което може да опитате, е да промените малко тренировките си. Ако сте правили едно и също рутинно упражнение за известно време, тялото ви може да се е адаптирало и да е спряло да реагира на него. Опитайте да комбинирате тренировките си с нови упражнения, да увеличите интензивността или продължителността или да опитате нещо ново. Другото, което може да направите, е да проследявате приема си на храна. Лесно е да подцените какво ядете и да забравите за малките закуски, които могат да се натрупат през целия ден. За да улесните този процес, използвайте някое приложение да следите приема на храна и се уверете, че оставате в рамките на целите си за калориен прием и хранителни вещества. Останете със следващата част на видеото, за да видите останалото.